През последните няколко десетилетия редица бивши служители на НАСА, както и някои високопоставени правителствени лица в Съединените американски щати, намекват, а някои даже открито заявяват, че Американската космическа агенция редактира снимки, в които са заснети неидентифицирани космически обекти и крие от широката общественост видеозаписи на подобни апарати, като това е правено в продължение на много години. Американският астронавт Едгар Мичел, който се разхожда по Луната в продължение на 9 часа през 1971 година, през 2015 година заяви сензационно, че извънземните няколко пъти са влизали в контакт с хората, но правителствата крият истината вече повече от 60 години. Мичел е шестият астронавт, който е кацал на Луната с космическият кораб Apollo 14. Астронавтът твърди, че по време на своята служба в НАСА знаел за много визити на НЛО на Земята, но всеки случай бил щателно прикриван. В радиоинтервю за американска медия Мичел заяви, че сътрудници на НАСА, които са влизали в контакт с пришълци, ги описвали като малки хора, много странно приличащи на нас. Техните технологии били много по-развити от нашите и ако извънземните бяха настроени враждебно, човешката раса щеше да е обречена на гибел, смята астронавтът. Имах късмета да се докосна до факти за това, че нашата планета е била посещавана от НЛО. Това е реалност, заявява Мичел. Официалните представители на НАСА веднага се постараха да опровергаят това изявление. Представител на агенцията заяви следното: НАСА няма отношение към никаква информация за живота на извънземни на тази планета или където и да е било другаде в космоса. Доктор Мичел е велик американец, но по този въпрос ние не споделяме неговото мнение. Стори Мъсгрейв е друг бивш американски астронавт, който открито заяви, че НАСА крие истината за НЛО от обществеността. Бившата служителка на НАСА Дона Хиър през ноември 2000 година заяви публично, че служители на НАСА редактират по нареждане отгоре заснети НЛО от сателитни снимки, преди те да бъдат публично оповестени от космическия център Джонсън в Хюстън, Тексас. Американските уфолози от Secure Team 10 считат, че специалистите от НАСА крият от човечеството следи от извънземни на Луната. С помощта на карти на Луната, публикувани от Google Maps, изследователите са открили странни конструкции на повърхността на спътника на Земята, чието изображения са изтрити от официалните снимки на НАСА. През 2002 година в Великобритания британският хакер Гери Маккинън е арестуван за дистанционен достъп до файлове на НАСА и военните компютърни системи на Съединените американски щати. Маккинън твърди, че е успял да види десетки класифицирани документи на НАСА, доказващи присъствието на НЛО в близкия космос. Съединените американски щати заведоха дело срещу него и поискаха екстрадирането му от Великобритания, за да бъде осъден сурово на американска земя. Подобни фалшификации правят и от Руската космическа агенция. Бивши космонавти от съветско време също проговориха за НЛО и извънземният разум. За странните си срещи с необясними явления в космоса признаха бившите съветски космонавти Герман Титов, Марина Попович, Владимир Коваленок и куп други техни колеги. През последните няколко десетилетия в общественото пространство се появяват все повече частици от истината за НЛО и извънземният разум на Земята. Но докато официалните източници продължават да отричат и прикриват тази информация, всички подобни факти ще бъдат дискредитирани и оприличавани на лъжа.